Здравейте хора! Днес дойдахме на пистата. Дойдахме за малко време да скочим няколко скока да направим за клипчето. Ето този скок е големия. Бетонния, като си тръгваме, ще скочим. Степдауна няма го минавам, не ми се занимава. И само да това ще скоча. И онония големия. Ще взема засилка горе от пътя. И бая засилка ще имам. Мой сега бетонното между другото да скоча. Ай, ще се видим като съм горе. И така вече съм горе. Сега с бърза скорост това скачвам, после бетонния, после другия малки и после бетонния. Ай, ме завалим. Сега тук лекичко, защото има дървета и някои спирачки. И газ на бетонния. Да, добре скочих всичките скокове. Даже малко пръста дигна. Даже бая адреналин дойде в това. Този скок, даже не е скок, просто е бетон. И само го скачах. Абе, лезте всичките работи, само те там на мене отръгнах. И не можа да го скоча. Това е 1 метър почти. Не знам или 1 метър е. Ама бая голямо пак. И е много добре. Много добре се парчи. До сега не съм парчал така. Ще видим като съм горе пак. И така хора, сега последно спускане правим и си тръгваме. Ай, да завалим. Опа. Да, сега тук, внимателно пак. Хубаво, че изкарах кръка. И газ към бетонното! Къде му закарва храст? То още не е слезнал. И сега от тук направо фащаме пътя надолу и ще тръгваме и тук. Ай, газ надолу! Тръгваме надолу. Оп. Така, тук. Държим спирачките. Пускам. Тук да няма кола. Това беше най-якото спускане според мене. Дано да ви е харесало видеото. Праскайте един лайк и се абонирайте за канала. И ай, чао!